20 години за една неправителствена организация, която така доста хора вече в града и в страната я наричат институция, което е голямо ласкателство за членовете на тая организация, е нещо много достойно. Важното е, че организацията вече е в зряла възраст, преминала е детската възраст, пубертета. Има достатъчно много членове, асоциираните са над 1000, редовните членове са около 135, основно ямболски фирми, основно малки семейни микрофирми, но те пък са гръбнака на икономиката в страната и на града. Мога да откроя 3 етапа от развитието на тая организация. Първият е детската възраст до 3-та година, когато организацията трябваше да оформи своя облик. Най-важното тогава беше да покаже, да демонстрира, че това наистина е неправителствена, самостоятелна организация, независима, непартийна, нерелигиозна. Тоест, тя може да отстоява интереси на хората, които са влязли в това сдружение. Другото особено през този период беше, че имаше твърде голямо недоверие в бизнеса, как занапред ще се развива страната, как ще се развива пазарната икономика, доколко ще може да бъде осъществено едно свободно движение на стоки, пари, капитали, услуги на една широка територия, каквато е Европейския съюз. Това беше твърде неважно в този период и именно характерното беше това недоверие. Втория период е когато вече тия въпроси се изясниха, когато страната беше преминала през деноминацията на българския лев, от което пострадаха много хора, включително и фирми, когато беше изяснена проевропейската политика на страната. Тогава имаше един период на също бурно развитие на предприемачеството и на фирмите, включително и в Ямбол. Тогава се отвори много експертна работа за Търговската палата и хората, които работеха в нея, защото трябваше да решаваме въпроси по визов режим, пътувания в европейски страни, обучение по предприемачество съвместно с водещи институции в Европейския съюз. В случай имам предвид Институт за стимулиране на икономиката на Федералната австрийска камара, през които обучение минаха около 50-60 представители и предприемачи от Ямболска област, които в момента са гръбнака на така по-сериозния бизнес в града. И вече третия период е в условията на Европейския съюз след 2007 година, когато и възможностите на европейските програми са доста по-силни и дават самостоятелност за Търговската палата да се развива като институция наистина. И тук венеца на успеха на експертите, които работят на ръководството на палатата, е, че Ямболската палата е домакин на 3 от най-големите информационни мрежи на Европейския съюз. 10 години тук в нашия офис беше Евроинфоцентър БГ 811 за работа с предприятия и граждани. След това 6 години продължава Europe Direct, това е информационна мрежа за информиране на всички граждани на Европейския съюз по въпроси от всякакъв характер. И специфичната мрежа Enterprise Europe Network, това е мрежата за предприятия и иновации на Европейския съюз, която пък трябва да информира, консултира и стимулира предприятията да работят с иновации, което има за цел да увеличи в пъти принадения продукт на предприятията, експертите и хората, които работят в тях. Тоест става въпрос за по-високи доходи и продукти, които да се продават на по-висока цена. Това са 3 етапа, през които мина Търговската палата. Голямата ценност на палатата са нейните експерти, които са високо образовани, завършили са елитни български и европейски вузови в Англия, Дания, в други страни, учат през целия живот. И това са големите възможности, защото те могат да правят много контакти в Европа, в целия свят, а също така да разработват европейски програми, да привличат финансиране, което финансиране позволява да се получават услугите и обученията в професионалния център на Търговската палата, без клиентите да заплащат никакви суми за това. А кои са актуалните проекти и програми, по които работите в момента и които ще
продължат в следващите месеци? Освен трите европейски мрежи, на които палатата е домакин, и тя е домакин за целия югоизточен планов регион, в момента изпълняваме два проекта по трансгранично сътрудничество България-Турция. Единият проект е инвестиционен. Той има за цел да оборудва учебния ни център с елитна техника, 15 компютъризирани места, преводаческа техника за симултантен превод, озвучаване, оборудване на една мобилна лаборатория за агробизнес, която да изследва качествата на почвата, на семената, маслодайния слънчоглед и всичко свързано с агробизнеса, тъй като нашия регион е селско-стопански земеделски регион. Това е приоритета ни в партньорството с търговските борси в Турция, и този мобилен център ще обслужва територията на Ямболска, Бургаска, Хасковска област, които граничат с Турция, също така Каркларели и Одрин в Турция.